Да. Умната. Дай 10. Дръж повече на спирачка. Абе ще стане на една страна така, бе. Леко пускай тука! Леко пускай, че си на 50 сантима от тръба! Прави ли са ми гумите, бе? Първа бавна, без задна, ей! Държиш ли, бе? Не, стой! Имаш много още напред, пускай полека. Пускай още надолу. Абе няма спирачки, като отпуста и пада. На пулпит тогава е пали. Че ще се обърнем, ясно ми, дръж. Държиш ли, бе? Пали, бе! Пускайте и ние на... Спирачките трябва да я пустим. Капаче задния мога да бъде спирачки. Хоче да обърнеш? Да обърнем, бе. Спирачки. Добре ли са? Да бе, стой, бегайте. Акумулатора ще удари. Помощ от публиката да обърнем джипа бързо. Чакай, ей! Няма късно, добре, бе? Ще изтичи акумулатора. Ще изтичи акумулатора, че ще даде на късно. Ще даде на късно. Спри. Върни акумулатора. Аз да ти го дърпах, че ти беше до главата, ама не да го... Камерата на човек. Публиката да излезе от трасето. На последния, айде съдията казва на Публиката извън трасето.